отново е с мен. Малкият Тони си почива, спинка. Аз реших да се поразходя. Той е вкъщи с каката и с таткото. Ще се поразходя малко сама, да взема малко въздух. И след това мисля да си направя едно чайче. Купих си 2 различни. И така, слънчице, но си е студено. Определено е студено. Поразходих се аз малко на въздух и, както се казва, прочистих си мислите. И така, за днес имаме хапване, но аз все пак взех една краставичка, няколко доматчета, за да направя салатка. Мисля да поизпека за до вечера някое друго кюфтенце на скара. Тони си има супичка, той не може без супа, хапва си всички други храни, както се казва, но без супичка не може. Иначе си яде каквото си ядем и ние, по принцип не го ограничавам. Но той без супичка просто не може и затова аз винаги се старая да имам в хладилника супа за Тони. Естествено, че моята разходка беше главно до магазина, иначе къде да се разходя. Така напазарувах някои нещица да има. И сега ще ви покажа какво пазарувах, докато се поразходих. Мен имам измити съдове, не обръщайте внимание. Така, какво купих, като се разходих? Взех от това, как се казва, фрипси с вкус на пиле. Децата много го харесват и си го хапват. Пшенични пръчици да има. Още един пакет. Ето такова чайче купих за Велизара. Нещо като плодово чайче. 20 опаковки са вътре. Взех още един за мен. Вълшебно утро. Вълшебно ухание. Отново 20 пакетчета са вътре. Две пакетчета Якобс, любимото ми кафенце. Разбира се, на Тони 2 близалчици. Едни обикновени вафлички. Много ги харесвам тези вафли. Още една близалка. Има тук. Изглежда съм взела 3. Така. И тук в тази чантичка съм взела един хляб, доматчетата и краставичката. Сега да правим чаят. И така. Като се замисля, трябва да си купя чашки за чай, защото ние не пием редовно чай. Да, имала съм чашки за чай, но като ги мия и се ги труша. Та ще трябва да си купя чашки за чай. Но за сега ще си направя ето в тази. На камерата изглежда малка, но не е малка тази чашка. Тя е за кафе. Но за сега ще я използвам да си направя чайче. Ще трябва да си купя обаче чашки за чай. Няколко. Ето и кой се пробужда. Или ще спинка, или ще се събуди. Тони, пари, мамо, внимавай. Добро утро. Вече сме следващия ден. Малките все още спят. Тони, Велизара, спинкът не са станали.
Часът е 10, без 15 почти, но те спинкат. Не смятам да ги будя. Нека да си поспят. Днес е неделя. Аз все още си пия кафенцето. И между другото, мисля, че малкият Тони се събужда. Нищо. Пак си поспа. Той снощи заспа много късно. Заспа към 11:30 вечерта. Напоследък тези дни се е превъзбудил и заспива доста късно. Може би на обяд не трябва вече да го приспивам. Не знам. Днес може и да опитам да не спи на обяд, за да видим до вечера как ще заспи. Не зная. Той вече все пак е по-голям. Може и заради това е като спинка на обяд и после да не му се спинка. Но както и да е, днес е неделя. Остават само още 2 дни. Понеделник, вторник и вече е новата година. И така, времето минава. Мина неусетно и тази една година. Добро утро и от малкият Тони. Той веднага става и започва да си играе. Винаги се събужда с добро настроение, което е един плюс. Не е мрънкащ постоянно, като се събужда, да плаче. И винаги си е в добро настроение. Става сутрин, започва да си играе. И така. Нали, Тони? И като му позволяваме да гледа тези детски филмчета, по 1 час някъде гледа на ден, но нали, не цял час, ами разделено гледа. Примерно, към обяд му позволяваме да гледа малко и след обяд още малко и за деня му се сбира около час да гледа тези детски филмчета. Той не е толкова привързан да гледа на телефон, но все пак му разрешаваме около час за целия ден да си гледа. И тук там е понаучил някоя думичка на английски. И когато го питаш нещо, той казва no. Ами те децата запаметяват. Нали така, Тонче? Днес отново е доста мрачно навън. При нас снегът се размина. А гледам на другите места, такъв сняг е наваляло, че просто хората наистина си бедстват. Даже имаше села и без ток около Ловеч. Но тук няма сняг. Тони отива в детската стая при кака Велизара. Обичаш ли да се разхождаш? No! Е как no? Хайде! Хайде! Хайде, ла! Готвя една картофена манджа с свинско месце. Ще ни дойде доста добре, доста вкусно ще се получи и ще си хапнем вкусно на обяд. Топличко и слънчице. Възползваме се от хубавото време, за да поседим навън. Ето го и Тони. Да, мамо. Виждам я. Да. Кученцето. Ама не по калното да е, тук е на чистичкото го карай. Ти все още не можеш това баланс колело да го караш, ма мисля, че това лето ще се научиш. Харесва ли ти? Да, мамо. Ама не го влачи така, де. Как ли те? Ето това е малко за по-големи дечица, може би. Ама нищо, ще пораснеш. Да. Да.
Здравейте на всички! Как сте? Малкият Тони току-що заспа и аз мисля да си взема един топъл душ. Но преди това искам да си сложа от тази маска на Garnier Pure Active. Черна маска е за черни точки, освежава лицето и доста ми харесва. Винаги си я ползвам. Преди да се къпя, намазвам лицето, изчаквам 10 минутки да изсъхне и след това се къпя. Мисля да си направя, след като се изкъпя, и едно хубаво чайче и да почета книжка или ще си пусна някое филмче. А като се събуди Тони, ако не се е застудил навън, отново ще излезе. Но сега нека първо да се насладя на топлия душ и времето за чай с една хубава книжка или филм. Така си го представям, тази обедна почивка. Хайде сега да си нанесем и от маската. Стига сме бъбрили, за да не се събуди и Тони. Аз я нанасям директно с ръце. След това, като изсъхне, се къпем. Около 10 минутки са напълно достатъчни. Както казах, тя е черна маска. Ето така. Може и на по-тънък слой, ако бързате, за да изсъхне по-бързе. А може кой както примерно му харесва. В моя случай аз винаги се старая, ето така, дори да си изцапам косата, все пак ще се къпя. Ето така, вардим само устните и очите. И след това, като се изкъпем, лицето става доста хубаво и наистина помага за черните точки. Като цяло продуктите на Garnier са доста добри. Кремчетата, маските са доста добри. Ами ето. Сега да изчакам да изсъхне. Изкъпваме се хубаво и правим чая.